Радио Здравейте, скъпи приятели, отново е понеделник, отново е 17 часа, аз съм отново светло желя вашия литературен гид. Тази прекрасна седмица, заляти от дъждове, с торнадо в Созопол и други прекрасни неща, които не се случиха, но е лято все пак. Има и много книги, за които отново ще се говорим в този прекрасен понеделнишки следовет. С Богом черен понеделник, както е казал някога кърт в закуска шампиони, да едно понеделника ви не е бил черен, ще се опитам поне малко и още повече да го развеселя. Като казах развеселение, да започнем с това. Знаете, любимото ми начало и това е книгата, която ще ви подаря днес. А тя е Смешни любови на Милан Кундера. Знаете, моето отношение към Милан Кундера, един от най-големите писатели на 20-ти, а и вече на 21-и век. Изключителен човек, автор на повече от 12 книги, изключително интересен, само ще спомена непосилната лекота на битието, книга за смеха и забравата, Павно смешни любови, която излезе току-що, изкуството на романа и въобще цял куп други прекрасни работи. Но в този случай днес специално ще ви подарям ето тази прекрасна книга Смешни любови в новото издание. Знаете, вече е, показах ви книга за смеха и забравата. Това ново библиофилско оформление с твърда подвързия, едно малко бижу, както се казва. И днес тази книга ще стане притежание на някой от вас, който отговоря на един много прост въпрос. И той е. Коя е първата книга, която издава Милан Кундера през далечната 67 година в Прага? Как се казва първата издадена книга с проза на Милан Кундера, издадена през 1967-ма година? Първата книга с проза. Въпросът е вече на нашата страница в Facebook следовен бинар с Антонио Бела. Очаквам най-бързият, че те спечели, знаете, помните миналата семица. Буквално няколко секунди разделиха победителя от първото място. Победителя и втория Я имам предвид от първото място. Така че а, очаквам вашите отговори. Но да продължим нататък. Толкова за Кундера. Книгата е до мен и тя очаква един от вас. Продължаваме нататък. Три книги съм ви избрал тази седмица. Изключително интересни. Всяка една от тях, отново аз се радвам, продължават да излизат прекрасни издания през а, тази а, седмица. След панера на книгата продължава така да не държи литературния екшън. И Има три много интересни заглавия, които специално искам да отбележа. За първи път тази седмица са две българските книги. Две. Едната е, да наречем, нехудожествена литература. Знаете колко много обичам разликата между фикшен и non-fiction. И така. Но а, в случая става въпрос за една а, книга, която тук някой вече успя да отговори. Е, изключително интересна книгата на ОПА. Отново няколко секунди са разделили първият и вторият отговорил. Но и тази седмица, между другото, след две седмици, отново победител е Бойко Димитров, който е отговорил, да, шегата е първата книга на, на Милан Кундера. Честито на Бойко. Вече знаем как ще свържем с тебе, ще получиш книгата си. А, браво и на Борис Глушков. За съжаление, наистина компютъра показва, че е първият отговорил от Бойко, а, а Борисът е ти си отговорил от втори, но участва и следващия път. Надявам се този път късмета да бъде на твоя страна. Така че, честито на Бойко, той ще получи книгата. Знаеш как ще се случи. И така, смешни любови е вече твоя. Но да се върнем към книгите, които излязоха миналата седмица и... Та първата книга, за която искам специално да ви обърна внимание, се казва Вкусът на Твоето тяло на а, Мила Искърнова. Не знам дали името Мила Искърнова да говори нещо. Със сигурност хората, които се занимават с театър или с танц, е познато Мила Искърнова, е една от най-големите български хореографи. Изключителен човек, Швела години в чужбина, поставя началото на балета Рабейск. Въобще е изключителен, изключителен човек, наистина и професионалист излезе нейните дневници. Изключително интересна. Много искрена книга. А, изцяло едно разговане на душата а, от страна на Мила. Това са 30 години на един човешки живот. Изключително интересно четиво. Горещо ви го препоръчвам. За мен това определено е едно от събитията, а, които се случиха през а, миналата седмица. Така че горещо препоръчвам вкусът на твоето тяло на Мила Искренова. Изключително искрена книга. Съжалявам за тавтологията, но пак казвам, това е една от най-искрените книги, които аз лично съм срещал. Мила е изключителен човек, горещо ви препоръчвам тази книга, не трябва да се пропуска. Продължавам нататък, отново с една друга българска книга, но този път в фикшена, художествена проза, на един от изключително популярните съвремени български писатели, а именно Богдан Русев. Сигурно знаете Богдан Русев, който с многото неща, които е правил, да не говорим, че всъщност той е писателя с най-много издадени книги. Не знам, сигурно този факт ви е обягнал, но това е абсолютният факт Богдан Русев е българския писател с най-много издадени книги. Защото в началото на 90-те като автор на книги и игри, вярно под различни псевдоними, той има издадени 32 книги. Повтарям. 32 книги. След това има още 7-8, които вече са художествена проза Безкрайния път на чудесни а, приказки, заедно с а, а, чудесни иллюстрации на Сибила Коритарева и а, освен това а, с аудиокнига с гласа на миленита, която също е прекрасна. А, няколко романа. Ела при мен, както казах, Туристът, три новели и така нататък. Къщата, да не забравяме и сега, най-новата книга на Богдан Русев, която се казва Стаята. Стаята, която излезе миналата седмица. Аз лично съм голям почитател на Богдан. Във всичките му битности с него си имаме една такава шега, а, Кога стане въпрос. Знаете, той беше главен редактор на а, «Егоист», на, на страшно много неща, креатив директор в а, рекламни и пиар агенции, преводач, прекрасен преводач, между другото, дори и кулинарна книга преведе, една прекрасна книга от 100 страници. Още много-много разнолик човек. Този роман, поредният криминален роман, след Къщата и туристът на Богдан Русев, който се казва Стаята, е отново в неговия изключително интересен, ироничен, леко, как да кажа, подигравателен, ако щете, или по-скоро иронизиращ клишетата стил и отново ни поставя в една много интересна ситуация, защото знаете, ако в Къщата там Същност, убийства се случваха в къщата на Биг Брадър, на едно много странно място, защото освен всичките си други битности е бил и а, главен редактор, пък и гласа, редактор мисии всъщност, а и гласа на Биг Брадър в един от неговите издания в самото начало. Та, за пореден път имаме един изключително интересен и оригинален сюжет, но няма да го разкривам, защото иначе става леко безсмислено, но във всеки случай горещо ви препоръчвам стаята на Богдан Русев. Стаята на Богдан Русев, прочетете. Вече е на книжния пазар. Това е второто а, литературно събитие, за което исках да ви говоря от миналата седмица под формата на книга. Чудесна книга, отново от Богдан Русев. И третата книга за нея дори а, няма да говоря, но знаете, общо взето всеки път се получава, че има една книга, за която просто няма смисъл да си говори, защото автора е толкова голям или книгата е толкова велика, че просто няма смисъл да а, ви разказвам за нея. А в случая става въпрос за един от наистина най-великите писатели на 20 век. И това е Ромен Гари. Знаете, тук говорихме за неговата биография от Доминик Буна изключителен писател. Знаете, за него няколко пъти съм ви казвал. Единствения носител два пъти на наградата Гонкур и то служейки си с измама, слагам кавички за измама, защото пишеки под псевдоним, а именно Емил Ажар, той успява да получи двете награди, защото знаете, наградата Гонкур е абсолютно забранено да бъде получена два пъти през живота на един човек, но той, благодарение на това, че пише под псевдонима Емил Ажар, успява два пъти да вземе наградата Гонкур, но в случая под името Роменгари, един от най-големите романи на Руменгари, Лиричните клоуни, изключително красива книга, просто прекрасна, горещо препоръчвам на всеки почитател на качествената, на истинската, на болезнената, на смислената литература, защото всички книги на Руменгари са такива, а Лиричните клоуни е една от най-красивите от тях. Така че горещо препоръчвам Лиричните клоуни на Руменгари. Това е нещо, което не трябва да пропускате. Абсолютно задължително четиво. За мен толкова като литература, която се случи миналата седмица, а сега се насочим към тази седмица, и какво ще се случи през нея като литературни събития, на които трябва да присъстват. Защото Казвал съм го много пъти. Присъствието на литературни събития създава един литературен контекст. Нещо, за което си борим всички да се случва в тази страна. Без този литературен контекст, без събитията, без срещите с автори, без разговорите с тях, без участието, ако щете, в литературния живот, няма как да се натрупа критична маса, в която а, да се случва литературата в България. Повярвайте ми, българските писатели. И българските издатели имат огромна нужда от вашата подкрепа, вие да бъдете по време на тези събития, да участвате в литературния контекст и в литературния живот, защото единствената оценка, която а, писателя получава и издателя получава за това, което той прави, е единствено от вас, читателите, от нас, читателите. Така че задължително, моля ви, присъствайте на такъв тип събития, защото това е важно. Това е важно за всички. Без подтика, който един писател може да получи от, от разговорите, от срещите с читателите си, неговия живот просто не се случва. Така че, моля ви, участвайте в този литературен живот. Писателите имат нужда от вас. Изключително голямо много набързо един бърз преглед на а, три събития през тази седмица, които според мен се струват. Едното е, между другото, още тази вечер. А, веднага като приключим тук, аз лично отивам там, 18.30 часа е представенето именно на книгата Стаята на Богдан Русев в книжарница Хеликон на Жълтите павета, знаете, срещу Руската църква в Гранд Хотел София. Горещо препоръчвам да присъствате там. Книгата ще представят естествено нейния автор, Богдан Русев а, и Катя Танасова, знаете, една а, чудесна писателка, критик, журналист и много-много други неща. И тя самата също с много битности, като самия Богна. Та, 18.30 тази вечер минете през книжарница Хеликон на Жодните павета. Заслужава си със сигурност. Продължаваме нататък. Утре вечер, вторник, 17. юни от 19.30 часа в Триптен. въпреки, че се разказва как сезона в Триптен приключва, обаче не приключва в крайна сметка през миналата седмица, а продължава, а именно ще продължи с едно много дълго очаквано представяне с една огромна среща посветена на честването на най-после излезлия четвърти брой на литературното списание за нова литература Гранта. Утре вечер, 19.30 часа, Триптен, знаете къде е, под моста на влюбените за ТНДК. Та, гранта номер 4 с 20, дори повече, мисля, че 21 български писатели. Изключително интересно. Миналия път говорихме за гранта като едно от събитията на по-миналата седмица, но утре вечер ще бъде нейното представяне в София. За първи път ще имате възможност да срещнете тези хора, ще имате възможност да се вземете самото списание, ще имате възможност да се докоснете и да участвате в този литературен живот, защото огромна част от авторите в гранта това е техен дебют като публикация. Така че ще имат огромна нужда от вас да ги подкрепите. Огромна нужда от всички, които бъдат там, които да им ръкопляскаме, които да харесаме техните текстове, ако ни харесат естествено. Но пък аз, понеже вече съм чел броя, горещо ви а, го препоръчвам и съм сигурен, че ви харесат текстовете в него. Така че заповядайте наистина да отпразнуваме, защото това е огромен празник, да отпразнуваме излизането на четвъртия брой на литературното списание Гранта. Това е утре вечер, казахме 19.30 бар Триптен под моста на влюбените за ТНДК. Четвъртък. Четвъртък. Отново нещо интересно. Това обаче е в Пловдив. Но защо е в Пловдив? Веднага ще ви кажа. Защото от утре всъщност се откриват а, фестивала, литературния фестивал в Пловдив. Пловдив чете. Знаете, то се случва всяка година, обикновено на началото на юни. Този път не знам дали зали панаира на книгата, който от края на май беше днес в началото на юни, а пък Пловдив чете се случва чак сега. Та, както и да е, но във всеки случай, утре се открива Литературния фестивал Полдив Чете, който, знаете, случва се на главната в Пловдив, много събития на различни литературни сцени, една от тях е а, в култовото, културно пространство на Пловдив, Конушните на царя. Знаете, там случват концерти, литературни четения, още изключително място в Стария град, ако все още не сте ходили, отидете, там са едни от най-прекрасните дървета, липи, въобще орехи, приказно място. И се случват наистина много хубави неща. Та, след като утре стартира литературния фестивал Повдивчете. По и утре вечер, между другото, ще бъдат връчени наградите Христо Геданов, може би най-големите държавни награди за а, литература, които се връчват съвместно от Министерството на културата и община Повдив. По Та, утре вечер те ще бъдат връчени, а пък ние следващия понеделник ще си говорим за тях, да видим кой ги е получил и така нататък, какво се е случило и други такива работи. Та, в четвъртък, пък, в именно конюшните на царя, от 8 часа отново ще бъде представена гранта, но вече в рамките на фестивала Пловдивчете. Аз лично ви препоръчвам да влезете в а, страницата, в фейсбук или в а, интернет на, на самия фестивал Пловдивчете. Със сигурност се има и на страница Мистерство на Мистерсна културата и вероятно на община Пловдив и да разгледате какви събития има. Ще гостуват, може би, над 30 автори в Пловдив. Въобще ще бъде много интересно, започвайки от утре до края на тази седмица. Така че тази седмица Пловдив ще бъде столицата на литературата в България. След като преди това беше София заради базара, а след София беше Бургас заради четящия човек, за който си говорихме миналата седмица. И тази седмица пък ще бъде Пловдив заради Пловдив, че те... Това са общо взето нещата, които наистина си заслужават и които не трябва да пропускате. Намерете време, отидете до поводи в половив е приказен по това време на годината. Вярно отдави ги малко. А, то не, че и нас не ни отдави, а, не че и в Зопол нямаше торнадо, но това е положението. Така не е държавата, такова ни е лятото, но пък заради това ни остава толкова прекрасно време за четене. Отделете време, да отворите една книга, да прочетете поне 10 страници и го правете всеки ден. Благодаря от мен, това беше за тази седмица. Ще видим следващата седмица, за да си споделим интересни книги, интересни събития и още какво се е случило в литературата. Аз съм Светло, вашия литературен гид. Прекрасна седмица и четете повече. Радиобинар.